хотят един спортен сайт. И само по мачове води. А иначе, той е за младежкото ООН, така наречено за... Айде сега тишина малко да уважим картината. Да, стиста в ствола на ето и кралът идва. Или... А къде е кръвара? Няма, те са ги пуснали така. Вечерта ще дойде да си ги събере. Смисъл, като се минава, първо там хората, като си изкарат краята, като минаваш колело, това е или бик, примерно, това е много ме е гадно. Аз съм виждал как някаква крава обърна там една баба, как няма да ме страх. Мене ме е гонил крава, знам. Тая крава сега за какво е бяха от тук. И нищо е терапевт, просто. Тя ме га. Еми. Добре, не е, добре. Че и аз съм в чарве. Те не се дразнат от червеното, от...